Ще си говорим за COVID. Вчера излязоха данните конкретно за изминалия ден. 10% положителни проби за COVID-19, свински грип и китайска пневмония пък върлуват в Европа. Предстои ни разговор с експертите за симптомите и лечението. Първо поглеждам към професор Огнян Кунчев от Института по информатика и математика към БАН. С него много пъти сме ви срещали в разгара на COVID-19 през двугодишната пандемия, за да правим математическите прогнози. Професор Кунчев, дали се чуваме вече? Да, чуваме се. Здравейте. Решихме да ви потърсим, защото има известно покачване на положителните проби. Каква е обаче картината според вашите математически модели? Можем ли да говорим абсолютно спокойно, без да всяваме паника за това какви са вашите прогнози? Ами, прекалено паника не трябва да се всява. Разбира се, трябва да се има предвид, че човек не боледува просто от COVID, а боледува от някой от подвариантите на омикрона, нали, който сега е основният вариант. И работата се състои в това, може да е приятна, може да е неприятна, че човек като изболедува единия подвариант, след това идва следващия подвариант и след това още един подвариант, така че аз поне лично считам, че поне три пъти съм го боледувал. COVID, да знаете, протича така относително леко, относително. Два дена може да ви държи доста яко, но след това минава. Въпросът е тук, че не можем да кажем пик на COVID, защото има пик на единия подвариант на COVID, който може би беше даже миналия месец, а пък сега идва пик, не може би, а даже миналия месец. Аз мога да ви посоча на картинката съответно, нали? Да. Как изглежда. Ето, виждате ли? Виждаме, да. Надявам се зрителите да виждат по-добре, отколкото аз, тъй като моят контролен монитор е по-далеч, но да, виждам тук на един друг монитор, че се вижда доста добре. Дигнете ето, малко. Да, много. Ето. Да, дребно виждате тук, съвсем е дребно. И просто работата е в недорегистриране на случаите у нас. Хората не ходят да се регистрират. Заради това за сравнение ще ви покажа как и в Румъния. Ето вижте там пика колко е по-съществено висок, нали? Виждате? Да. Значи там хората са поне три пъти повече се регистрират. Поне три пъти повече и тестове си правят явно. Само да отбележим тук, че всъщност отпадна карантината и за контактните, и за болните, доколкото имаме информация. Може би заради това регистрациите не са толкова, как да кажа, стриктни. Какво прогнозирате обаче вие? И може да покажете отново вашата диаграма, защото прави впечатление един висок пик. Подозирам, че това е в рамките на двугодишния период, в който наистина имаше много сериозни вируси, много сериозни щамове, прощавайте, варианти, най-точно казано, на COVID-19. И тогава наистина загубихме много хора. Да. Ето вижте, този великият пик, той беше октомври, ноември, декември 2021 година. Да. Говорим за този пик. Нали виждате какво нещо беше тогава? Виждаме, спомняме си изключително ясно. Да, една епопея с много починали хора. Тогава в историята на България повече хора, не знам дали са починали даже през Втората световна война, през първата, добре, но през втората. Значи 65 000 души за година и половина починаха. Виждаме сега какво число сте написали на актуалните данни на тази диаграма. 300 ли пише? 300 души средно на ден. 300 средно. Души средно на ден. А това, да. Ако трябва да го сравните с отминали периоди, какъв извод се прави? Извод да се прави, че това е много по-ниско, но моля ви се, не. Това са регистрираните 300 официално. Да, а пак това се връщаме. Поне по 20-30 го умножавайте. Значи имаме най-малко 10 000 души на ден, които изобщо не се явяват. 10 000 души на ден като скрита заболеваемост, понеже не са регистрирани случаите от COVID-19 в момента на ден. Разбира се, и това знаете ли откъде следва? Това много ли е малко, прощавайте, на база населението и епидемиологичната обстановка, през която минахме? Съвсем нормално е. Съвсем нормално е и ще ви кажа откъде следва от моделите. Когато човек пусне моделите, ако не сложи, нали, такъв един коефициент, няма да получи ето този пик. Ето вижте, това беше пика, който в България се наблюдава така, а в държави като Румъния, ето ще ви покажа там пика как доста по-отчетливо се наблюдава, нали? Виждате го сега. Да, там числото това вече е колко? 2000 виждам аз, да. Е, там хората се регистрират няколко пъти повече от нас. Добре. Значи там е около 2000. Въпреки, но въпросът е, че и там не се дорегистрират, но този пик дойде, понеже заболеваемостта е много силна. Знаете, той се разпространява просто без кихане даже. Изключително бързо. Още нещо да ви попитам. Този пик, за който говорите в момента, отминал ли е вече? Намираме ли се в подножието на пика?
Аз ви предупредих. Това е пика на единия подвариант. А може би идва пик на други подварианти, които не са имали възможността да се изявят. Така че не съм резервиран съм към това да ви кажа. Може да се появи още вторичен пик от друг подвариант. И аз даже тук съм извадил една много интересна графика, да видите как подвариантите, те се секвенират от Националния център за заразни паразитни болести, да видите как стават нещата. Ето тук, виждате ли на тази картинка? Хубаво, това са подвариантите. Вижда ли се хубаво? Виждаме много цветове, обяснете така, ни кой е цвят, какво означава. Ще ви кажа сега какво означава. Ето тук пуснете една вертикална линия. Така. Вертикална линия. Тази вертикална линия ви показва какво е процентното разпределение на подвариантите. Ето този подвариант. Отдолу не виждаме. Отдолу не виждаме обаче. Виждаме първата цветна диаграма. Germany, Германия. А, така, да. Точно така. Това е перфектният кадър. Да. А, така. Тук за сравнение в България и в Германия как стоят нещата, нали? Съм ги показал. Ето тези неща. Обяснете виждате ни. И извода какъв е. И тук доминира зеления. Това е 23F. Е зеления. В момента вариант. 23F, той в България доминира, в Германия доминира. А жълтия, вижте, той беше преди това се появи, 23E. 23E. Той съответно, вижте, изтънял и този не му дава да се прояви, защото зеления е много агресивен, много бързо заразява. Да. И обаче, след като се изразят хората, нали, с зеления, след това жълтия може изведнъж да гръмне. Той да почне да заразява повече хората. Така че нямаме гаранция какво ще се случи. Ето виждате, има и други подварианти. Тук се появи един вариант, който от 21 година, от декември месец дойде. Ето вижте, той от тук тръгна. От 20... Да, ето, да. От 21, ето виждате, от 21, ето тук чак се появява. Вече. Същото и в България. Това е много интересно. Ами получава се едно такова прескачане и игра между всичките тези варианти. Добре. Професор Кунчев, останете така на нашата линия, защото пък на другата ни линия е доктор Християна Бацелова, експерт по епидемиология на инфекциозните болести. Включваме я, мисля, даже от чужбина. Здравейте, доктор Бацелова. Добро утро на вас, на зрителите и на професор Кунчев. Радвам се да ви видя и вас в ефир. Сега с професор Кунчев направихме един обзор на чисто математическата картина около COVID-19. Какво обаче може да ни кажете вие по отношение на тези варианти? Показа ни професор Кунчев нещо много любопитно по цветове. Какви варианти върлуват в момента? Кой на кого дава преимущество? Можем ли да кажем обаче, че в момента всички налични варианти, които познават здравните власти и експертите, не са до такава степен притеснителни като протичане, осложнения, които могат да предизвикат спрямо всички онези варианти, с които се сблъскахме в рамките на двете години пандемия? Да, на този етап и най-вероятно и така ще остане. Делта вариантът остава най-смъртоносният всъщност. Няма нещо в циркулиращите варианти и подварианти в момента, което да притеснява експертите от гледна точка на тежест на протичане. Разбира се, винаги има риск. Винаги има риск, когато един вирус зарази дете или възрастен. Има значение какво е фоновото състояние на пациента, дали има хронични заболявания, как ще се справи имунната му система. Това са неща, които е много трудно да бъдат предвидени предварително. Разбира се, винаги лицата, които имат хронични заболявания, които са имуносупресирани, при тях винаги има риск за по-тежко преболедуване и има риск от летален изход. Добре. Към професор Кунчев искам още един въпрос да задам преди да го освободя, както се казва, и да продължите своята работа днес. Професоре, колко човека според вас, минало ли е цялото население през COVID-19? Защото в момента, в който се говореше за ваксини, за имунизации, знаем какъв нисък интерес имаше към имунизациите. Те бяха ключови в най-тежките месеци на COVID-19. В момента можем ли да заключим някакво число или процент от населението, които вече имат някакъв изграден имунитет, било то естествен или с ваксина? Ами поуките, които имаме до тук от вакцинирането и новите варианти, подварианти на Омикрона показват, че те се отнасят доста неуважително към ваксините и към преболедуване предишни варианти. Човек може да е боледувал от тези тежките смъртоносни Делта и другите варианти
Обаче това не му гарантира, че няма да боледува от тези леките варианти. Тъй, че и няма придобит имунитет даже от подвариант към подвариант на омикрон. Аз ви казах, и вие сигурно сте го наблюдавали по близките си. Боледувате от един вариант, след това след една, две, три седмици, хоп, айде пак нещо ви боли гърлото и така нататък. Тоест, те няма такъв имунитет вече придобиван. А каква част от населението ми трябва да ви кажа спокойно, след като хората не слагат, не взимат никакви предпазни мерки, едно 95% от населението си го е преминало. Смятате, че около 95%, но това може ли да лежи на математически изчисления по вашите формули? Значи не формули, а моделите. Модели, добре, поставайте, да. Именно появата на този пик, който беше някъде октомври-ноември месец, появата на този пик, се получава чрез моделите при положение, че имаме изключително голяма заболеваемост. Той се разпространява без да се усетите. Само си говорите с един човек, той нито киха, нито кашля и ви заразява без никакъв проблем. А в затворени помещения, ако някой се изкиха, той заразява почти всички. Това са толкова хиляда пъти са по-заразни от обикновените грипни вируси. Значи това е вирусният товар, който имате в гърлото и така нататък. Да. Благодаря ви, професоре, за отделеното време. Ще ви очаквам и в студиото. Живи и здрави. Надявам се с добри новини, а не с лоши. Живи и здрави, или да. Притеснителни, да. Светли празници ви желая. Връщаме се към доктор Бацелова. Да продължим, за да затворим темата за COVID и да погледнем и към традиционно състоянията като грип сега в тези зимни дни. Но и се говори за свински грип и пневмония при децата, която дошла била от Китай, но след малко ще стигнем до там. Вие пък каква информация имате? Какво да имаме предвид, когато се окажем с положителен COVID тест в момента? Как да действаме? Разбира се, когато човек е болен, когато не се чувства добре, добре да потърси, разбира се, медицинска помощ, да се консултират с личния си лекар. Да не се самолекуват, по-добре да се обърнат към специалист. Разбира се, има значение каква е тежестта на симптоматиката. И както и преди малко казах, има значение дали лицето е с придружаващи заболявания. Ако лицето е с хронична бъбречна недостатъчност, с диабет, с сърдечно-съдово заболяване и други хронични заболявания, е добре веднага да се консултира, дори симптоматиката да е лека, защото винаги има риск да се влошат такъв тип пациенти. Така че има възможност за приложение на моноклонални антитела в инфекциозните звена, така че е добре да се консултират съответно с специалист. Добре. С грипа какво се случва? Конкретно свинския грип, ако трябва да го коментираме в момента, как върви заболеваемостта, какви са спецификите там? Там как да действаме? Има ли осложнения? Има ли какво да предвидим, за да не стигаме до болница? Реално това, което е така се случва с грип в България, увеличават се случаите. По данни на Министерството на здравеопазването, за предходната седмица най-висока е била заболеваемостта при децата до 5 годишна възраст, а ние знаем, че те са високо рискова група за тежко боледуване и летален изход от грип, както и лицата над 65 годишна възраст и всички с хронични заболявания. Това, което е най-добре да се направи, е човек да се вакцинира. Ваксини има, има инжекционни убити ваксини в България. България регистрирани за деца от 6 месечна възраст. Има и жива назална ваксина, която се впръсква в носа на детето и такива деца между 2 годишна възраст и 17 години могат да бъдат вакцинирани. Реално това е най-доброто, тъй като няма как човек да си стои само вкъщи, да не контактува с хора, децата ходят на училище, на градина, на ясла, така че най-сигурното реално е поставяне на ваксина срещу грип. Ако сравнявам това, което каза професор Кунчев, че реално ако някой е преболедувал от предишните варианти и подварианти на COVID-19, в момента не е защитен, реално е така, за това има и актуални препоръки за вакцинация срещу COVID-19 с новата актуална ваксина и най-вероятно всеки следващ сезон ще има нова адаптирана ваксина срещу циркулиращите съответно под варианти на COVID-19. Вероятно тя ще стане, както и ваксината срещу грип, сезонна ваксина.
Сезонна ваксина, казвате. Добре. На финала сме на нашия разговор и последната тема, която искахме да обсъдим с вас, е информацията за тази пневмония в Китай. Обаче информацията е, че върлува сред децата, което е по-притеснителното за всички нас, защото винаги, когато нещо касае децата ни, сме особено притеснени. Има ли вече някакви данни тук за нашата страна? Дали тази вид пневмония е стигнала до нас? На какво се дължи това заболяване? Да успокоим нашите зрители. Надявам се, че можем да го направим. Това, което видяхме да се случва в Китай при така разхлабването на техните мерки, вие знаете, те бяха изключително строги и то много дълго време продължи, се случи това, което се случи и в България с миналата година с така наречения бум от скарлатина, бум от варицела, т.е. заболявания, патогени, които са били ограничавани по време на локдауните, след това отново намират пътя си до уязвимите. Така че това, което знаем, е, че там се увеличават случаите на грип, случаите на респираторния синцитиален вирус COVID-19. Това, което тази бактериална пневмония, която притеснява родителите, всъщност се оказа, че е микоплазма пневмония причинителя. Какво значи това? Пневмония, като цяло, това е бактерия, която причинява пневмония. Най-често тя се боледува с лека форма, дори на Запад я наричат така наречената ходеща пневмония, т.е. пациента боледува на крак, защото не се чувства до толкова зле, че да ограничава всекидневните си действия. Но разбира се, винаги има риск от осложнения, когато говорим за пневмония, така че когато родителя вижда, че детето не се чувства добре, най-добре е да бъде, разбира се, прегледано от специалист. Благодаря ви много за този разговор и за отделеното време. Светли празници и на вас и до година. Надявам се да имаме повече позитивни новини в сферата на здравеопазването и здравната система, а не лоши и неприятни новини с призив за предупреждение към зрителите по отношение на различни заболявания. Дано всичко да е било до тук с пандемията, която изживяхме през изминалите 2 години и половина. Уважаеми зрители, спираме до тук с тази тема.